Здравейте, драги ученици и скъпи гледащи на нашия подкаст Гимназето Плюс. Днес ще ви разкажем за спортът ни в училище, за целта. Нека да влезнем първо в нашето училище от страната на салона. Ето тук в момента учениците играят физическо възпитание и спорт, понеже те са в час, а ние не сме в час. Така, нека сега да се преместиме към другата стая, която е реновираната стая по физическо възпитание и спорт, където учителите си отдихват, пишат забележки, отсъствия и оценки, разбира се, и похвали. Тук ни чака госпожа Василева. Здравейте. Здравейте, госпожо. Здравейте. Може ли да се настаним? Разбира се, заповядайте. Защо е важно младите хора да спортуват според вас? Ами важно е да изградят спортни навици, здравословен начин на живот, още докато са в училище, Да, така е, за да може да продължат след това за един по-качествен и по-хубав живот. Аз смятам, че доста сега от младите деца, които са в момента тези сегашни набори, са много така, как да ви кажем, мързиги да спортуват. Има нещо, което се забелязва в тях, което е по-флегматично, като ли? Да, отдалечени са от спорта. Не е това, което може би беше преди години. Това може би се дължи на прекаленото използване на телефон, социални медии и движението, за съжаление, остана на заден план. Но на вас какво допринесе спорта? Какво ви даде? В моя живот ли? Да. Дисциплина на първо място, като всеки спортист. Да. Отдаденост. Трябва да знаеш, че когато се отдадеш на едно нещо, винаги дава плодове, независимо дали е спорт или друга дисциплина. И любов към тялото. И осъзнаването, че красивото тяло е здравото тяло. Любовта краси човек и към него. Да. Добре. Сега ще се префърлим към другият ни господин по физическо възпитание и спорт. Гошо, снимаме. Здравейте отново. Извиняваме се за това наше непрофесионално объркване. Сега ви излезат малко навън на чист въздух. И първо, нека да погледнем тези прекрасни трофеи, което училището има като награди от състезания по баскетбол, по футбол. Това са медали също и на учители, и на ученици. Както знаете, преди една седмица може би се сформира състезание с учители, не ученици, малко нетипично. То беше по волейбол и нашето училище с учителите взе първо място, разбира се. Тук що си избрах една пейка, до мен е Константин Христов, нашия господин по история. На мен ми е приятно. Така, може да ни разкажете за спорта в училището? Какво по-точно те интересува? Изгражда ли дисциплина? Има ли реализация след това? Можем ли да кандидатстваме някъде изобщо с спорт от така обикновено училище като нашето? По принцип спорта, ако вие сте сериозни и се влагате достатъчно в практикуването, винаги изгражда дисциплина, особено отборния спорт. Спорта в нашето училище е по-скоро на любителство. Така, не сме спортно училище. Така, има ваши съученици, които участват в вече по-професионално ниво в спортни клубове и там, зависимост от таланта и от способностите се оценяват. Могат и да имат бъдеще. Пример веднага мога да ти дам. Мариан Нитов, който завърши преди 3 години, мисля. В НСА кинезитерапия. Преди това беше футболист, даже мисля, че от време пак играе за Балкан. И беше железен като дисциплина, и като учене, и като всичко. Значи учете по физическо, защото после може да влезете в НСА. Не, той не учеше само по физическо обаче. Изкара си високи оценки по биология. Според мен е дисциплината, която беше придобил покрай спорта и тренировките, ежедневните тренировки и самоконтрола, му помогнаха да се изкара и много високи оценки на матура по биология, която е най-трудна. А преди една седмица се състоя, мисля, че едно състезание по волейбол срещу учители, не срещу ученици. Как мина? Имаш предвид турнира в София за учители по волейбол. За учители, точно така. И за нас мина перфектно. Видях, че имаме първо място даже. Точно така. Не без помощта съответно на колеги от УКТЦ. Също така и бивш ученик е играл. Бивш ученик, който е завършил преди пак толкова 3-4 години нашето училище. Петър Лаков и естествено безценната помощ на
господин Цветан Христов, който беше нашия капитан, доен. Естествено, на над 60 години човека даде всичко от себе си и правеше плонжове по терена. Може да си го представите, но вие всички, господин Христов, го познавате. Познаваме го, обаче сега не ни преподава вече, за жалост. Така, господин Тодоров стана най-полезен играч, трябва да го отбележим. Наистина, той почти нямаше да не кажа, че не си спомням слабо негово отиграване по време на турнира. И общо взето всичко ни. А имаше ли някакви видеа, да може да гледаме ние учениците или не? Имаме видео от награждаването. А по време на игра? По време на игра госпожа Мариета Василева снима. Сега не знам, снимки сигурно има. Снимки има, време на игра, но видеа трябва да не съм сигурен. Така че ако има видеа, може и да гледате и това. Да, може и това да гледате. Но видео от награждаването има сигурност, мисля, че даже е публикувано. Сега искам да натиснете камбанката и тук. Да се абонирате ето тук и е там долу. Камбанката ето тук. Ето тук долу коментарче и да ударите палец. Гласувайте за коцата. Гласувайте за коцата. Благодаря. Да. Сега, дами и господа, скъпи зрители, отиваме в салона, където ще намерим волейболните тренировки, които се провеждат всеки ден или всеки ден, за това, че се подготвяме да ходим на състезания срещу други училища. Съответно, ще да срещнем и нашият трети господин по... Приятно ми е да ви видя. Така, това е нашия трети господин по физическо възпитание и спорт, Георги Велчев, да ви го представя. Също така е треньор по баскетбол и има клуб също по баскетбол тук в училище, където провежда своите тренировки, а преди е тренирал момчетата от Академик Буква. Така, нещо да ни разкажете за вас по-подробно, медали, с какво допринесли за нашето училище? Значи, нашето училище може да се гордее с това, че е 5 пъти шампион на България в различните възрасти, 80 и 11-12 клас, участник на 3 световни първенства, с което много малко училища могат да се похвалят. Да, и това, че през годините са видели най-добрите баскетболисти в България, които в момента още играят баскетбол. И така, благодарение на нашето училище, те станаха шампиони на България и също благодарение пък и на тях на труд. Ние прославихме нашата гимназия не само в България, но да, границите на нашата държава. Участници сме на 3 световни първенства в Естония, Хърватска и в Гърция. А може ли да кажем каква година са на това? Да, значи 2019 година участвахме в последното световно. Не, това само групите. Ще ви дам снимки. Да, 2017 година участие на световното в Хърватска 5 на 5 и 2015 в Естония по тройки. Също така се провежда и стритбол в училище, всяка година мисля, че. Да, всяка година правим турнир по стритбол и ежедневните първенства с отбора на гражданите. Супер. Така става голяма битка и цялото училище е съставено. Какво ще ни кажете сега за миналоседмичния ви турнир по волейбол, ако не се лъжа? Значи за първи път участвахме на това първенство. Така събрахме се колегите и с помощта на наши бивши възпитаници и колеги се представихме добре. Станахме първи път участие. Много добре организирано и се спазиме традицията, Също така имаше много награди по това волейболен турнир, така да се каже, който вие може да гледате в Инстаграм като снимков материал. Значи там двама наши участници, господин Тодоров, който е колегата, стана най-надежден, най-надежден, най-състезателна турнира, а Петър Лаков най-добър изпълнител. Той е бивш ученик. Бивш наш ученик. Брат ми сега в момента учи в нашата. Даже сега играе в момента брат му. Да, който е MVP на 13 годишната тази година в България. Той, колкото знаем, и национал. Не, още национално е най-добър възрастен в България. Спортувайте и вие и се трудете.
Сега така завършва нашия подкаст. Пак повтарям, под Редфън, абонирате се тук, към банката тук, отдолу коментар и харесвате видеото. Чао от мен и от господин Георги Велчев.